Трес Казахстан. Защо? Защото нямаше днеска никакви бери. Нямаше никакви, но вътре, вътре ще има бери. Здравейте. Я у кого-то из себя. Идут ли вы? Хората бяха зажатнели, зажатнели. Ладно, зажатнели. Да видят гледани, не само по Евроспорт, по телевизията, а на живо. На живо да видят тук. Ето идва. Първа сединска кола, втора. Ето полицията пристига да видим. Обърнете дали на дясно на ляво. Дясно на ляво. Да видим кой го пристига. Дали цялата група, дали ширмата. Трима. Трима са. Трима да видим кои са те. Кои са те? Кой ще спечели първият етап? На 64-та международна класация в шоколадите на България. Кой ще спечели първият етап? Кой ще го спечели? Ето! Давай! Цялата група. Патрик Тябър от отборната само тук за Словакия. Печели първият етап. Първият етап номер 152, той беше от бегалците. От бегалците. Останове, наши човеки. Кой номер 15, Дмитрий Самоколов от отбора на Телека Диша. Бързо. И трети Георгий Георгиев. А сега влизайте в залата, там ще ги докарам. И там ще ги видите, там ще им връчим варианти, там ще ги наградим. Който има покана, който има покана да влиза, който няма ще ще отбънка. Я снимам, бе. Да, снимам. Абе, аз снимам. А? Чуя се, ма никой видя го е. Минава, той ми дава. Как съм на те, как съм на те? Началото беше ме. Много бързо бяха. Много бързо, много. Много. Това беше 70 км на малко. Да, да, толкова. Вие нашите видим къде са. Де са нашите хора? Това е лесен етап. Разминен. Утре вече... Не го виждам. Дай го Пламен. Да. Дай го Пламен къде е, бе? Тиме. Дай го Пламен тука. Лицо не виждам къде е. Двама са. Ето ги. Дай ги, бе. Е, е, е. Абе, Пламен е. Къде беше човек, бе? Идва ли? Айде, наши. Къде са, бе? Георги Георгиев, моля да дойде тук, победителя, втория и третия. Георги Георгиев. Георги Георгиев. Не го виждам, няма го. Той ще повече по-напред и сега ще дойде последен. Здравейте, здравейте. Няма го. Не, от там на мен. Няма го. Малко изморенки. Широка поляна, багажи стягахме, оправяхме. Как сме стояли? Няма го. Мога по-го. Не отпадал нещо. Идва, идва. Те първи ти бяха по-напред. Те са май по-назад. Чакам, нашия човек го няма. Пламен мина. Пламен мина, нищо го няма. Е, Сашкин, добре са, бе. Е, си ги снимайте, какво издачите. Снимам, бе. Къде нищо го няма? Капа, ти си го няма, вика ще дойде. Енергията. А, няма го лицо, не го виждам. Другите тук ли са, бе? Живко там горе. Тук са, бе. Този пикян, който говори, там ще е Гоши Георгиев. Направо той отива там да се разписва. Нещо само.
това друг сигурно. Добре, чака още път. Сериозно? Георги Георгиев, моля да дойде тук при мен. Дмитрий Самохвалов и Тера Катюша. На финала Георги Георгиев. Само някаква бъде. А? Може и ещо да закътал. Давай!